единствен кандидат за кмет на местните минали избори. Ето това е един от съпредседателите на Синята коалиция, господин Мартинов. Мене, ако не питате, трябваше да имаме кандидат. Видим в една коалиция има много интересни идеи и така. Някакси местните софийски организации на двете основни партии СДС и ДСБ предпочетаха в този случай да нямаме. Такъв, но на следващите избори лично се погрижа да имаме, със сигурност. Защото не искам да гледам София повече на очиста.